Среща семинарна тема «Наркотиците и употребата им от ученици и подрастващи» се проведе в Казанлък. Организатори на събитието са Община Казанлък, Младежки общински съвет Казанлък и Сдружение «Майки срещу дрогата». Темата за ролята на семейството и ефектът от Сдружението на родители и съмишленици бе представена от Василина Божилова, автор на три книги за наркотиците и председател на Сдружението, и Елка Паникян, съосновател и заместник-председател на Сдружението. Ние винаги сме на принципа да запазим анонимността на родителите, да уважим техните страхове и никога на сила не можеш да накараш някой да дойде. Нали, помагаме на тези, които идват да ни потърсят или ни се обадят. Но бих казала, че те вредят много на децата си. Когато нещата станат сериозни, са готови вече, нали, да се обърнат за помощ вече, нали, не ги интересува мнението на съседите или на околните, много пъти е много късно. Имаме и много деца, които изпратихме, които умряха, защото не на време и не по правилния начин се взеха мерки. В рамките на срещата бе представена информация за видовете дизайнерска дрога, достъпни у нас, за начините за тяхната реклама, за влиянието, което оказват върху организма. Презентация по темата направи доктор Иван Добринов, завеждащ отделението за зависимости в психиатричната болница в Раднево. Представен бе кратък филм за историята на сдружението. На присъстващите бяха предоставени информационни материали, създадени по презентацията на доктор Добринов.